Над 300 медицински сестри, акушерки, лаборанти, студенти се събраха в Шумен за 13-я национален форум на специалистите по здравни грижи. Тази година той беше с международно участие. Форумът беше открит с химна на града Домакин и химна на медицинските сестри. Научният форум беше организиран от Регионалната колегия на Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи в Шумен и филиала на Медицинския университет в града. Той се проведе под патронажа на ректора на университета, професор Красимир Иванов. Щастлива съм, че всяка година ставаме повече, по-уверени и с, независимо от тежкото ежедневие, по-убедителни във всичко, което правим и което искаме. Като директор на филиала и член на академичната общност на Медицинския университет Варна, имам приятното удоволствие да прочета поздравителния адрес от името на професор Красимир Иванов, ректор на нашия университет. За мен е удоволствие да изкажа своите поздравления по повод провеждането на 13-ти национален форум на специалистите по здравни грижи на тема «Здравните грижи, настоящи и бъдещи». Днешното събитие ще даде възможност да бъдат представени резултатите от досегашните проучвания и проекти и да бъде осъществен обмен на идеи и опит с участници не само от цяла България, но и от чужбина. Научните форуми като този са мястото, където истинските специалисти споделят наученото от практиката, задават въпроси и намират отговори. Именно форуми като този тласкат науката напред, защото да споделиш своя опит означава да отвориш поле за нови търсения, да разшириш хоризонтите си, да си поставиш още по-високи цели и да търсиш възможностите и пътищата за постигането им. И всичко това в името на човека и най-безценното – неговото здраве. Надявам се, че тази конференция ще допринесе за въвеждането на най-иновативните световни практики и стандарти у нас и ще създаде условия за още по-високо специализирано обучение на младите специалисти, които днес се представят с постерни сесии. Поздравявам организаторите за техния ентусиазъм и професионализъм и пожелавам на всички успешно и ползотворно сътрудничество. Бъдете здрави! Професор Красимир Иванов, ректор на Медицинския университет Варна, професор доктор Пърскев Стоянов. Благодаря ви! Танцовият ансамбъл на Шуменското училище Сава Доброплодни поздрави участниците. Тази година форумът беше с наслов «Здравните грижи, настояще и бъдеще». Настоящето не е добро. Многократно вече ние сме алармирали обществото и управляващите, че ситуацията е изключително критична поради недостиг на медицински персонал в учебните заведения. И няма нищо учудващо в това, след като заплатите са изключително унизително ниски. Условията на труд не са добри. Няма достатъчно добри условия за участие във формите на продължаващото обучение. Няма стандарти по здравни грижи. И всъщност това са нещата, които до някъде и отблъскват моите хора от професията. Но разбира се, ние правим всичко възможно да се справим с предизвикателствата, лека по лека, стъпка по стъпка, за да може професиите от направление здравни грижи да бъдат регламентирани и наистина да имаме едно по-добро бъдеще. А всъщност, какво толкова очакваме? Очакваме, разбира се, нормално заплащане, очакваме уважение към нашата професия, не само от обществото, а и от медицинския екип, в който работим. Просто очакваме едно по-добро бъдеще, за да може наистина младите хора да останат в България. Защото това, което им се предлага навън, е многократно по-добро. Научният форум започна с пленарни доклади на преподаватели в медицински университети в Македония.
професор доктор Доминика Райчановска и доктор Гордана Димитровска. Работата продължи с доклади в три секции – общи и специализирани здравни грижи, училищно и детско здравеопазване и студентска постерна секция. Изнесените доклади бяха над 100. Искаме да го направим и да го утвърждаваме като международен форум, не само национален. До година смятаме други неща да включим, да има интерес, да поддържаме този интерес, защото когато рутинно се прави едно събитие, то започва да демотивира хората да участват и в този смисъл мисля, че така положените усилия отдавна се готвим заедно с колегията. Много съм щастлива, че ректора под негов патронаж е събитието. Това също дава отражение, защото хората виждат, че това е един сериозен научен форум. Удовлетворени сме. Аз лично съм много щастлива. Участваха близо 60 студенти с постери и научни доклади. Светлината по пътя на сестринството е темата на Стефани. Постера е посветен на нашия патрон Флоранс Найтингейл, като пресъздава нейния живот. В него има включени кадри от музея в Лондон, който е посветен на нея. И пресъздава важни моменти както за сестрата, така и за нейния живот. Идеята се роди още декември месец, но до осъществяването минаха около 9 месеца до момента, в който той вече е реалност. Отнеми, да, всъщност 6 месеца ми отне цялото четенето на документите, организирането на самия постер и всичко останало. А темата я избрах, защото Флорънс Найтингейл е една забележителна личност. Жена постигнала страшно много в живота си, както за самата себе си, така и за нашата професия в момента. Аз се определям като светлина по пътя на сестринството и по пътя, по който тя осветява, ние вървим в момента. Чуждестранните студенти в Медицинския университет във Варна, предизвикателство и отговорност е темата, върху която са работили Юлия и Анастасия от Беларус. Нашата работа е свързана непосредственно с адаптация студенты в медицинский университет на наш пример. Извинявайте за мой булгарский. И тази работа объясняет голямые бонусы, плюсы за обучавание в медицинский университет, именно за медицинские сестры. Това е най-важно. И я стесняюсь. Про минусы. Говорим за иностранные студенты в медицинский университет Варна и как да адаптират тук в Болгария, университета в Болгария, в Варна и така нататък. Были и проблемы, например, связаны с болгарским языком, за что-то не можем говорить хубов на болгарский. Но благодаря нашим преподавателям все наши испыты все было хорошо благодаря тому, что очень много преподавателей знают русский язык. И нам честь учиться в медицинском университете. И да, это наша первая конференция, мы очень волнуемся. Националния форум по здравни грижи в Шумен действительно е утвърден вече. Решихме да го обновим, да променим малко формата, защото присъствието на филиала и на Медицинския университет Варна в Шумен трябва да бъде забелязано. Няма как. Мисля, че студентското участие е много ценен момент в този форум, защото колкото и шаблонно да звучи, това е бъдещето. Трябва да има един много точен мост, едно ясно взаимодействие между колегите от практиката, не само в рамките на учебния процес, но и в посока на решаване на проблемите. Защото тези млади хора утре са в здравната система и те ще изпитат същите неблагоприятни или приятни моменти в самата система. Така че много съм горда, че откликнаха университетите в страната. Опитахме се да мотивираме младите хора да заобичат нашата професия, защото за тях са създадени прекрасни условия за обучение. И разбира се, самата професия е уникална. Малко хора я разбират в истинския смисъл, но сестринството е нещо, което съществува винаги. То е вечно. И младите хора, които сега са тук, са го разбрали и наистина влагат целия си младежки ентусиазъм и хъс, за да представят това, което те са научили в училището и разбира се да ни кажат какво очакват от нас като съсловна организация и от бъдещето на здравните грижи. Аз имам една много отдавнашна мечта
да въвлечем нашите студенти от специалност медицинска сестра в международните структури и мрежи на студентите, които се обучават в тази специалност. Разбира се, ние трябва да тръгнем от национално ниво да структурираме. Шуменските студенти отдавна са запалени за тази идея и в рамките на този форум ще се избере един координатор, който ще председателства една малка структура с консултативен характер ще бъде към Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи, към управителния съвет. Така че мисля, че това е изключително добро нещо. Има много студенти тук, може да се сложи началото и след това да се развива мрежата. Аз, знаете, че преподавам и покривам всъщност Варна, Шумен, Сливен и Велико Търново. Още в първите лекции на първи курс казвам моята мечта и никой не е казал, за какво ни е това? Всички така са много оптимистично настроени, хубави ще бъдат и после контактите, защото когато участват в тази мрежа, те имат възможности и за обмени, още докато учат. И това така ще им създаде реални представи за труда на сестрата, не само в България, и навънка, там, за където много мечтаят, без да знаят какво точно представлява. Така че мисля, че много полезен форма. Освен всичко, което е планирано и непланираните, формалните срещи, колегиалните срещи, мисля, че са също много ценни. Съм имала случай в годините назад. На абсолвентската вечер ми каза професор Тончева, ние сме си купили тази вечер като мини, утре заминаваме, купили сме си билети за някъде. Казвам, добре, вие друг път били ли сте в тази държава? Ние не сме били. Вие сега излизате от учебното заведение. Казвам, хубаво е, докато сте тук, да си купите билети и завръщане. Защото не винаги очакванията се покриват с реалностите. И не е изключено да изпитате известен дискомфорт, защото има културален шок, има много неща, които могат да те сринат, макар че си много оптимистично настроен да направиш нещо. Така че аз не мисля, че това е начина да задържим хората. Начина е да им създаваме среда, да им създаваме условия. Защо не отиват да учат навънка за медицински сестри? Защо? Защото има условия. Защото Медицински университет Варна, ние за това да говорим. Сега аз не искам да коментирам другите университети. Това е оптимално създадена среда за обучение. Болници, всички постижения на медицинската наука, компетентни преподаватели, консултанти, известни в чужбина. След това сестрите учат заедно с бъдещите лекари, с бъдещите фармацевти, с бъдещите дентални лекари. Екипа започва да се ражда още в самия университет, в това духовно средище, ако мога да кажа. Така че, когато има добра среда, хората го усещат и се стремят към нея. Ако има такава среда на работните места, никой няма да се остави любимите хора, семейството, децата и да отиде в една чужда държава, само заради това, че е притиснат материално. Така мисля, убедено. Аз постоянно съм в разговори с колегите и мисля, че не се заблуждавам. Ако има такъв избор, то е защото работната среда и заплащането е по-достойно. Това е нещото. Какъв е в момента недостигът на специалисти по здравни грижи у нас? Това е най-трудният въпрос, защото съгласно здравната карта, която така или иначе не е приета, само в извънболничната помощ има необходимост от 11 000 професионалисти по здравни грижи. А по наши данни, тъй като асоциацията съхранява националния електронен професионален регистр, трябват още около 25 000 сестри, акушерки, фелшери, рехабилитатори, медицински рентгенови лаборанти, за да се насити системата и да има качествени здравни грижи, а не само да говорим за тях. Специалисти по здравни грижи у нас може и да не достигат, но интересът към тези специалности във Варненския медицински университет и филиалите му е голям. Има интерес, хората оценяват къде са добрите школи, къде е сериозното обучение и се възползват. Вече мина времето, в което кандидатстваха в неакредитирани университети, в неакредитирани специалности, така че този въпрос, ако трябва да говоря като национален консултант по здравни грижи, мога да кажа, да, има университети, където е затруднен приема,
Но това е проблем на университета в известна степен. От друга страна, знаете демографския проблем, който просто децата са по-малко, завършващите са по-малко. Истината е обаче, аз не съм така оптимист, който не е наясно с реалностите. Истината е, че професията е тежка. Има много сериозно учене, това е 4 години учене. Има много предизвикателства пред хората, които избират. Истината е, че обучението и практиката се разминават и това е един много сериозен проблем. Не само в заплащането, и в компетенциите, които придобиват нашите студенти в рамките на университетското образование. Ние ги подготвяме да могат да правят сестринска диагноза, да поставят, да планират грижи, да имат индивидуален подход, да вземат решения. Изведнъж практиката ги разглежда като някакви помощни професии, изцяло зависими от лекарския труд. Да, ние зависим от решението на лекаря, но има и дейности, за които има автономни компетенции. В България няма призната автономия и това в някаква степен демотивира кандидатите. Защото по този начин всъщност лишаваме и пациентите от здравни грижи. Ако има тази ако има признаване на автономията, сестрите ще могат в рамките на компетенциите си да оказват допълнително грижи. На практика нерешения проблем с автономията лишава пациентите и здравната система от ресурса, с който идват сестрите в системата. Така че много в различни посоки могат да бъдат обсъжданията по отношение на броя на кандидатите, нали, като се почне от качеството на обучение, от демографския проблем, от това какво е заплащането. Много са нещата. Колко специалисти по здравни грижи обучавате в момента във филиала? Във филиала ние тази година имаме увеличен прием. Има интерес, имаме и прехвърляни от други структури в филиала. В момента имаме 132 студенти при план 120, което идва да покаже. Мисля, че големия интерес към структурата, прекрасните условия, които създаде Медицинския университет в Шумен, в филиала, лечебните заведения, традициите в обучението в Шумен, защото всъщност в Шумен има медицинско образование от 50-та година на сестри. Малко по-късно има няколко випуска фелшери, които са завършили, социални работници, акушерки от 93-та година. Така че традициите са важно нещо и ние сега ги обновяваме и ги продължаваме в духа на академичните традиции. Ние сме много щастливи, че се създаде възможност за увеличаване на приема, въпреки рестрикциите към приема в медицинските университети, знаете. Така че затова и така започнах, че ние проблем с кандидатите нямаме.